Една мъдра мисъл гласи: примерът тръгва от нас към децата, а не обратното. Затова за всяко дете е много важна ролята на неговият учител. За нестандартните уроци по история в социалните мрежи ще говорим сега с изявения преподавател Илия Михайлов, на когото казваме добро утро и честит празник. Добро утро, честит празник. Добро утро, добро утро на вас и на вашите зрители. Честит празник. Благодаря за участието. Господин Михайлов, да започнем с това в контекста на празника. С какво мотивирате и по какъв начин мотивирате децата да учат история? Опитвам се. Първото нещо, което винаги съм си поставил за цел и съм изисквал от тях, а и от себе си, да бъдем партньори с тях. Опитвам се да ги накарам да почувстват, че трябва да бъдем партньори в тази отговорност, която имаме заедно, споделена, а именно да се занимаваме с една от най-древните и мъдри науки, госпожа историята. И затова винаги съм искал от тях на първо място да бъдем партньори и те да осъзнаят колко е важно това, което ние правим заедно в час, крачка, малки крачки към нещо голямо, надявам се, но бъдещето ще покаже дали сме успели. Това ли според вас наистина е начин да създавате съдържание, което да достига в социалните им мрежи? Не е ли на едно нахлуване това нещо? Не е ли пък от тяхна страна едно бягство в тези техни социални мрежи? Знаете ли, ако говорите за моя призив, който така отправих към тях в TikTok, с това да, всъщност призива беше да не се поддават на тези така наречени предизвикателства, да бъдат внимателни, идеята ми беше да им покажа, че именно непрекъснатото висене тези социални мрежи не е добрия начин, по който да си прекарат времето. Има много, много по-важни неща, които могат да свършат и трябва да бъдат много предпазливи, трябва да бъдат много внимателни как, с кого и какво правят в социалните мрежи. Затова беше и това моя клипче в тая толкова популярна сред децата мрежа TikTok. Можем ли всъщност да опазим децата си от това обсебване от смартфоните, от тази среда непрекъснато, в която се намират онлайн среда и общуването в социалните мрежи? Знаете ли, аз мисля, че трябва да се опитвам постоянно да го правим и да го правим заедно, учители, родители, всички останали, които наричаме себе си общество, да бъдем така нащрек и наистина да се опитваме да им показваме добрия пример в тези социални мрежи, да се опитваме да им показваме добрите неща, които могат да се случват около тях, но това трябва да става заедно, да го правим заедно с протегнати ръце, тъй като само от едната страна няма да има възможност да се случат нещата. А дали ще успеем, много се надявам, но съм сигурен, че трябва да се опитаме да го правим постоянно. Наистина, трябва ли да се притесняваме толкова много от тези социални мрежи, защото винаги, когато децата правят нещо ново, на времето беше компютърните игри, аз съм чувал моите възрастни учители, родители, които са ме предпазвали, си казвали: "Хе, ние на времето бяхме само навън, а ти сега стоиш, нали, само пред телевизора, гледате видеофилми и така нататък." Всяко ново поколение си има някаква страст към модерното, към новите технологии. Трябва ли сега обаче малко повече да се притесняваме от гледна точка на това, че сякаш децата получават модел на поведение от, защото виждат много други хора, много опасни примери всъщност и експерименти понякога? Разбира се, прасти, аз съм съгласен с всичко това, което казвате. Аз също така на времето играх компютърни игри, но днес нещата стоят малко по-различно според мен, тъй като имаме един много мощен инструмент за влияние в лицето на социалните медии. Имаме едно сложно време, в което децата ще трябва да, или
поне голяма част от тях страдат от липса на внимание и се опитват да го компенсират, приемайки тези опасни предизвикателства. Мисля, че за някои хора този проблем не стои на дневен ред и не го взимат дори на така сериозно, но имаме доста неприятни така, примери от не само от целия свят за това какво се случва, когато децата се поддават на тези наистина доста грозни, неприятни и пошли провокации. Затова и мисля, че трябва по някакъв начин да се работи в посока на обединяване на усилията на училищата в страната за едно по-активно, може би, присъствие в, точно в тези социални мрежи, с добри примери, с образователни видеа, с така, послания. Точно това ще да ви попитам. Вие сякаш го използвате като инструмент. Как вие адаптирате историята така, че да бъде по-интересна? Ами, вижте, моите всичките уроци са електронни. Направил съм ги под формата на мултимедийни презентации. Имам страшно много образователни видеа. Опитвам се моите часове да бъдат полезни и интересни за децата, така че те да идват с желание в кабинета по история и да учат някакси чрез преживяване. Да виждат човешката страна на историята, човешката страна на предмета. Надявам се, че успявам. Опитвам се вече 22-3 години. За финал да ни кажете, кой е най-ценният, най-важният урок, който сте им преподал до сега? Да, благодаря за този въпрос. Ще ви кажа как се поздравяваме с тях сутрин, когато отида в час. А когато влизам в час, те стават, аз ставам срещу тях и се поздравяваме този по един начин, който използвам вече последните, както казах, 22-3 години. Аз им казвам добър ден, добри хора или добро утро, добри хора. Те ми отговарят добро утро, добри господине. Идеята е да разберат, че могат да бъдат добри хора и да се опитват да бъдат добри хора, колкото и трудно да изглежда това понякога. Благодарим ви много за този разговор. И аз ви благодаря. Илия Михайлов, учител по история в Средно училище Георги Брегов в град Пазарджик, за начините, за различните начини на преподаване на история в днешно време на фона на общуването в социалните мрежи.